Здравейте отново, 8 часа и 8 минути е вече. Гледате Европа сутрин и сутрешния блок на телевизия Европа. Аз съм Диана Радева. Както ви обещах по-рано в прегледа на печата, ще коментираме международните събития през отиващата си 2018 година. За целта двама експерти в студиото. Професор Нина Дюгерова, експерт по международни отношения. Здравейте, добре дошли, професоре. Здравейте. И Любомир Кючуков от Института за икономика и международни отношения, бивш заместник министър на външните работи. Здравейте, добре дошли на вас. Добро утро. Много са събитията, които можем да коментираме през тази година със сигурност, но ви предлагам да започнем с нещо, което се случи снощи, поредния атентат, но като че ли не се беше случило напоследък в Кайро, на метри от пирамидите, точно когато туристите започнаха да се завръщат в тази част на света и излиза, че световният тероризъм отново припомня за себе си. Господин Кючуков. Първото, което може да се каже е, че на практика международният тероризъм ще продължава да напомня за себе си и той няма да изчезне, докато не изчезнат причините за него. Причините за него са войните, конфронтацията, всичко това, което ние наблюдаваме в света. Тоест, нас периодично, очевидно, ще ни се налага да коментираме тази тема и също така периодично ще повтаряме едни и същи неща, докато не се заемем с решаване на причините. И второто, което бих казал е, че този атентат потвърди, може би, основната тенденция в международните отношения през изминалата, а бих казал и през последните години, светът става все по-несигурен. Очаквате ли тази вълна от нападения да продължи, особено на фона и на атентата в Страсбург, и на всичко това, което се случва, защото всеки ден имаме някакво съобщение или за заложническа драма, или за някой, който е разстрелял, или извадил оръжие пред някоя църква, се евакуира заради бомбена заплаха, имаше онзи ден в Виена. Като че ли това напрежение тлее и при всеки дори криминален инцидент ние изтръпваме да не е станало нещо? Да, до толкова, доколкото очевидно всеки един атентат вероятно би могъл да се предотврати, но всички атентати не могат да бъдат предотвратени, дотолкова доколкото имаме тези условия, за които говорихме. А говорейки за международния тероризъм, тук неминуемо трябва да намесим и това, което се случва с Ислямска държава, също факт от тази година. Очевидно беше много по-лесно да се ликвидира квазидържавната компонента на Ислямска държава на територията на Ирак и Сирия. Там беше необходимо просто всички основни международни фактори да приемат това като основен приоритет, защото не винаги това беше така. Но много по-трудно ще бъде да се разправим с идеологическата компонента, която навлиза в нашите общества и разделя обществата. Професор Дюгерова, утопия ли е да се справим с корена на проблема, който води до този световен тероризъм? Не, разбира се, защото ако се справим, тогава няма да има такъв проблем, който е всеобхватен, глобален и е заложен за години напред. Още повече, че докато говореше колегата Кючуков, споделям неговата теза, но бих допълнила с два конкретни факта. Преди няколко дни американският президент каза, че ИДИЛ, той изтегли американските войски от Сирия, защото решен въпроса с ИДИЛ. Вижте вие колко много сте постигнали точно към така, американските точно войници. Така, точно така. Обаче американските войници не са изтеглени. Вчера излезе едно съобщение вечерта, което го свързвам с атентата в Египет. Сирийски правителствени войски влязоха в един град, освободиха, да използвам този термин за тях, като терминология, освободиха един град, който от 6 години е бил в ръцете на сирийската опозиция, но там пък същевременно имаше и американски войници, които пазиха и патрулираха, имаше кюрдска милиция, имаше турски части, които се опитваха също да влязат и да устояват своята си теза. Мисълта ми е, че в това, което е в Египет, би го свързвал с това, което и в Сирия, защото процесите не могат да бъдат отделени един от друг. А когато говорим за... Да, действително, живеем в свят, в който имаме стабилна нестабилност, устойчива нестабилност бих прибавила. И започвам да си мисля от известно време, че има една теория на фронтира, за която преди години се занимавах с тази тема за границите. И в момента
Историята за фронтира е свързана с Запада, Югозапада и Юга на САЩ, където от 1815 до 90-те години на 19 век, реално погледнато, от изток вървят заселниците и освояват цялата тази територия. И там основният сегмент на този процес е именно тази устойчива нестабилност, в която правилата ги няма. Има две направления, които трудно се преодоляват и трудно намират своето пресичане. Едното е да се установяват и да се задържат държавните правила, държавата да има своите институции и своето право да охранява и да защитава територията и населението. Но второто е либертарианството, което на практика е свързано с това, не е да няма правила. Правилата ние ще ги установяваме, за да можем да получим силите и да направим следващия скок. И ние в 2018 година на практика наблюдаваме един такъв процес, в който все повече и повече се засилва тази тенденция на фронтира. Самия факт, че американският президент през почти цялата година изненадваше света с решения, които в повечето случаи бяха в Twitter, а не ги чувахме като официални. Да, но голяма част от тези решения, както казвате, да, обявени в Twitter, бяха част от неговите предизборни обещания, така че много американци не са изненадани. Не, не, той не е въпрос за изненада, да, че реакцията обикновено за американците е добре, обаче света в един момент беше поставен в схемата на американските обещания на президента Тръмп, а ние все пак света не е Съединените американски щати. Нямаше как. Аз много се чудих дали това да не е първата тема и това годината на Тръмп ли беше. И докъде се простираха неговите действия? Той наистина успя да засегне, да бръкне в раната навсякъде, да се намеси навсякъде, да каже позиция по всеки въпрос, да каже дори на французите, те искат някой като мен, не като, Макрон. Точно така. Но факт е, че освен, че се намеси, той изтегли САЩ от много неща и от много договори, което, да, извинявайте, само да довърша тази фраза и давам думата на господин Кючуков. Въпросът е следния, че като цяло 2018 година САЩ изненадваше света и по-точно Тръмп, изненадваше света с това, че изтегляше САЩ от ключови съглашения, от ключови договори, но и същевременно наблюдавахме, даже и сега излезе преди няколко дни, невероятна промяна, смяна на администрацията на Тръмп. То успя и демократите да изненада, и съпартийците си, и така, господин Кючуков. Първо аз бих казал, че Тръмп не е причина, резултат от процеси, сериозни процеси, които се развиват както в Съединените щати, така и в света. И тук си струва да се отбележат две други тенденции, които доминираха през годината. Първото е преконфигуриране на противостоянието в света, на баланса на силите в световен мащаб. При това се забелязва една доста интересна тенденция за размножаване, бих казал, на линиите на конфронтация. Вече имаме по сфери. Основната конфронтация в световен мащаб в сферата на сигурността продължава да бъде Русия-САЩ, Русия-Европейски съюз. Но в икономиката вече очевидно това не е така. Там доминиращи са противоречията Съединени щати и Китай, които вероятно за десетилетия напред ще определят динамиката в сферата на световната икономика. А в сферата на политиката там вече наблюдаваме това, за което отдавна се говори, една многополюсност с много и различни фактори, които определят процесите. И втората важна тенденция според мен е това е нещо, което генералният секретар на ООН формулира като светът става все по-хаотичен. Иначе казано, наблюдава се една доста очевидна ерозия на международните институции и на международното право. И тук стигаме отново до американския президент. Изтеглянето от редица международни формати, тук става дума и Съвета по правата на човека на ООН, и Парижското споразумение, и Тихоокеанското икономическо партньорство, и договора с Иран, и договора с Русия за ракетите. Всичко това в световен мащаб се формулира като
удар, атака срещу мултилатерализма, т.е. срещу многостранната дипломация, срещу досегашните договорености. Очевидно, Съединените щати предпочитат да разговарят със страните на двустранна основа и да си решават проблемите в двустранен план, което очевидно за тях е по-изгодно до толкова, доколкото те винаги са в една по-силна позиция, когато става дума за двустранни договорености. Но това до голяма степен води до един свят с лесно нарушими, бих казал, дори свят без правила в много отношения. И трудна предвидимост, може би, и на следващата стъпка. Съвсем определено. Тоест, това е нещото, което също определя тенденциите, което според мен ще бъде и занапред. Очаквате несигурността. Ли Тръмп да продължи по този начин, да изненадва всички, да уволнява хора от екипа си, след това да ги обижда, да ги нарича идиоти и така нататък. В смисъл, той с този критичен тон може ли да продължи през следващата година? Или очаквате, защото все пак в Америка от много рано се мисли за следващите избори, очаквате той да коригира всичко това, за да търси подкрепа и от по-умерените американци, и от по-умерените в неговата партия? Аз бих казал, че това, което наблюдаваме в Съединените щати, е едно изключително разделено общество, което според мен през последните години никога не е било така, и един много дълбоко конфронтиран политически елит. И Тръмп, според мен, ще продължи да действа по този начин, дотолкова доколкото това на него за момента му носи политическите дивиденти, както се оказа дори и на изборите за Конгрес, които всички очакваха, че по-скоро ще бъдат загубени от него. Се оказа, че беше по-скоро реми. Но ако говорим за Тръмп, аз мисля, че шахматните термини не са особено подходящи. Там в политиката по-скоро той като че ли предпочита други спортове, примерно бокса. Примерно бокса. Професор Дилгерова, и да ни остане малко време за българската позиция и за нашите приоритети, Западните Балкани, например, на българското европредседателство, което от позицията в края на декември изглежда се едно било миналата година. Толкова време мина. Там върват нещата, но бих искала да продължа две изречения това, което каза колегата Кючуков. За мен лично следващата година и по принцип следващите месеци и години, може би, основният компонент, върху който според мен трябва да се съсредоточим в контекста на световните не процеси, а договаряния, е свързано с глобалния пакт за миграция и глобалния пакт за бежанци. Защото това, което се случи преди 10 дни в Маракеш първо, а след седмица в Нью-Йорк, гласувания в Генералната асамблея на ООН, дават възможност да коментираме, че този процес вече едва ли не се узаконява и едва ли не се превръща в основна компонента на това, което вече не само държавите, но бих казал Европейския съюз като цяло, трудно може да преодолее, независимо, че непрекъснато ни успокояват, че резолюциите на Генералната асамблея с пожелателен характер. Напротив, в момента нещата се движат много ускорено, законодателно, контролирано, и проблема според мен най-вече за Европа, нека да минем и към Европа в случай за България, надявам се малко да бъдем заобиколени, но тенденцията, която се налага вече в международен план в контекста на този пакт, означава, че ние трябва по съвсем различен начин вече да разглеждаме и да коментираме двустранни, многостранни процеси, акценти, и най-вече външната ни политика трябва да бъде, може би, вече върху някаква друга основа, която да се разграничава от това, което досега беше по линия на политиката на Меркел, на Макрон. И в този контекст, ако говорим за българската външна политика, аз бих казала две неща за 18-та година, което са позитив според мене, защото не е необходимо да говорим негативи само. Позитивът е първо, че Европредседателството мина и мисля, че ни даде доста дивиденти, даже преди седмица или при няколко седмици, когато беше официалната делегация на начало с премиера в Йордания. С един колега си говорих арабист и той точно това каза. Казва, Европредседателството на България, знаеш ли колко издигна, казва, в очите на случая държави в Персийския залив? И случая казва, това е дан за
и оценка на това, което всъщност ние сме направили по време на Европредседателството, това е единия позитив. Втория позитив е личността на Бойко Борисов като премиер. За мен лично той до известен период от време беше пощальон между различните държави, Турция, Германия, Европейски съюз, но през последните месеци ми направи впечатление, което също ме удиви приятно, че в общи линии той се опитва и да определя някаква политика. Дали ще бъде по отношение на миграцията, слушахме това нещо. Още един-два компонента с негово участие на международен план бяха интересни. Така че, може би, Европредседателството ни даде и това, че другите извън Европейския съюз, може би, не само в Европейския съюз, започнаха да ни гледат малко по-сериозно. Това не е... Господин Кючев, съгласен ли сте? Аз по-скоро бих казал, че Европредседателството ни даде институционална тежест, която обаче аз се боя, че ние не успяхме да превърнем в политически позиции и в политическа активност, връщайки се към темата за Западните Балкани. За съжаление, като че ли това остана епизод, а не политика с продължение, тъй като това, което наблюдаваме през вторите 6 месеца от годината, по никакъв начин като активност и най-вече като политически позиции не съответства на заявените амбиции на България по тази тема. А въпроса с Македония, изчистихме ли го? И наистина имаме 2 минути до финала. Изчистихме ли въпроса с Македония и как очаквате да се развият там нещата? Защото слушахме комисията, едно или две заседания провела, няма никакви новини около учебниците. Отново някак си прехвърчате ни, доста невъзпитани на дипломатически език, по-добре разбирате от мен, господин Кючуков, изказвания. Нашите интереси там защитени ли са и докъде ще докараме да се стигне до това вице-премиера Каракачанов да заплашва, че ще оттегли подкрепата си и така нататък? Първо, това е процес. Той не може да се реши с един договор. Договора дава основата, която за мен е позитивна. Второто, което бих казал е македонизма, той профитира, той се храни от скандалите. От тази гледна точка ни с скандалите, които периодично също подклаждаме, действаме против собственици интереси. А това, което ви споменахте за комисията, за мен също е доста учудващо, тъй като тази комисия, тя не може да бъде ред колегия. Тя не може да редактира текстове в учебници. За мен е това, което липсва в тази комисия, първо, аз не съм чул тя да има ясен мандат, т.е. за какво точно преговаря, което е най-стандартната процедура във всички междудържавни преговори, мандат даден от Министерския съвет. Не е задължително съдържателно той да бъде публичен до толкова, доколкото става дума за преговори, но факта, че го има, трябва да бъде. И второ, какви са по българските позиции? Това, което чувам до момента, е по-скоро, че те се събират и говорят за най-общо по темата история, което на този етап за мен е доста учудващо. Професор Гилгеров, финал от вас. Да, бих продължила тамата. Преди време писах една статия «Историята ще почака». И действително създаването на тази комисия, участието на съответните, бих казал, институционално представени хора, не, бих казал, професионалисти. И трето, комисията не е създадена за да решава въпроси. Комисията беше изпълнение на една от точките от договора между България и Македония. И пак се връщам на темата. Вие представите ли си да решим този въпрос? С какво ще се занимава обществото? Аз като историк десетилетия съм писал и съм се занимавал с македонския въпрос края на 19-ти, началото на 20-ти век и винаги съм се учудвала, че ни карат българи и македонци да се решаваме въпроса, при условие, че великите сили още тогава, огромно количество дипломатическа преписка, в която ясно се говори, там има българи, българите се борят за своето национално освобождение. И ние се връщаме и се повтаряме неща, които в момента не са и актуални, извинете ме, защото моята теза е, че България трябва да се бори за българското минало на Македония, но за европейското бъдеще на тази държава. И в случая нещата, след като се политизират, те губят своята същност и своята перспектива. А иначе, тъй като завършва времето, искам да пожелая на всички успешна 2019 година. Здрави и много късмет. И на България също. Добре, стигнахме и до пожеланията. Благодаря ви много, професор Нина Дилгерова, Любомир Кючуков. Веднага сайта новините с Боряна Цветкова, които започват само след минутки. Гледайте ни, защото ще продължим анализа и равносметката с психиатъра доктор Николай Михайлов. Останете с нас.